Зрители, вчера в това студио беше извършен един вероломен акт над един беззащитен електрически уред, а той дори не беше включен, за да може да се защити. Вижте за какво говоря. Питай, бе! Ще питаш ли нещо, бе? Не знам какво да ви питам. Какво питаш? Аз какво ти отговоря, не искам да ям, бе! Добре, включете си. Къде е удължителя, бе? Камайна, къде е тук удължителя, бе? Изкривихте скаричката. Ще изкрива на кой е тази скара, бе? На Иван. Иван? Къде е той Иван, бе? Ела тук, бе! Той ли си люптика гейка, че ще вали стак, не вали стак? Къде е то реквизитор, бе? Не заваля ли? Ти се смееш с такова, бе? Смееш се да заяждаш, бе? Не съм краси, бе! Това ще го купиш. Ще го купа, що ли купа? Ще го купи Евгений! Ще го купи Евгений, що го купа аз? Ще го купиш, защото ти го вчупи, аз съм го взимал под наем. Сега ще го платя. Нямате пари за една скара ли, бе? Нямате пари за една скара ли, бе? Аз си ще... Какво ще ям, бе? Пари ли няма за една скара, бе? Кога да поеме бюрото, че го размести? Аз ли, бе? А, не, аз го разместих. Ти докупаш парите с мен, бе? Това, уважаеми зрители, беше съкрушителен удар по Иван Атанасов. Ванката разполага с толкова малък бюджет на месец, че когато му поискаме картонена чаша за кафе, той я изработва сам, като сгъва и лепи лист А4. Сега, за да възстанови скарата, която Краси щупи, ще трябва половин година да събира части от автоморгите. Затова беше толкова ядосан. Но ние сме длъжни да дадем думата и на другата страна в конфликта за баланс. Затова ще поканя при мен агресора Краси Радков. Заповядай, Краси. Добре дошъл. Благодаря, благодаря. Какво ще кажеш Добре заварил. в твоя защита? Сега аз, господин Сиромахов, какво да кажа в моя защита? Аз, ако знаех, че скарата е под наем, аз нямаше си позволя такова нещо. Ти моли да допуснеш, че е под наем. Не мога да допусна, както и да ще ти обясна по-натам. Явно, сега другия път, като играем с леген, трябва и леген под наем да взимаме, но такива са времената. Са имали сме и хубави и лоши моменти. И вие не сте тук за пари, както всички. Ние сме за каузата. Така е. Голяма фирма, бедно положение. Така. Едно време се даваха телевизори, сега скари под наем, но такъв е живота, си помагаме. Сега какво да правим? Не сме тук, като сме в трудни моменти, ще бъдем заедно. На Ванката имаш ли да кажеш нещо? На Ванката първо искам да кажа откъде тръгна това нещо. Аз гледах този човек от Калипетрово, нали, влиза агресивен. Човека 24 часа да няма ток и той и аз се ядосам, всеки един се ядоса, имаш деца, не може. Иначе като 24 часа, ако нямаш, не платиш, ще ти го махнат ток. Така че е прав. И се наложи да играе агресивно с, нали. Аз сега не мога да я пазя тази скара. Ванката какво ти е виновен? Сега Ванката не ми е виновен, аз за 20 години никога не съм си позволявал такова нещо. И затова днес, господин Сиромахов, отидох до магазина и на Ванката истински джентълмен. Една скара. Искам, ако Ванка заповядай. Много трогателен жест. Трогателен. Ванка, не знаех, че скарата е под наем. Мислихме, че имаме... Ние не може да имаме всичко. Не може да имаме. Ние нямаме нищо. Да. Само талант. Ванка, извинявай. Това е скарата, която си я взел под наем, да я върнеш. Няма. Така, чакай. Не дай човека изтръпна. Няма да се ядосваме. Чакай. Ние сте дошли да си... И за да си още по-доволен, Любчо, заповядай, взел съм ти още една скара, подарък за тебе. То ми е на мене подарък. Ти нямаш нужда, нямаш пари да си купиш месо, Мили. Ще ти подаря и месо, заповядай. Това са касовите бележки за... Не, ето, касовите бележки. Не, наистина, това е за гаранцията. Но... Извинявай, ако знаеш, че си е взел под наем, колко е найема на скара? Добре, сега. Не, защото да питам колко е найема, защото тя не е чак... Аз толкова ако найема покрива скарата, за какво да взимаме да харчи пари на Евгений, като мога да си купим една скара да си имаме. Но... Като я купиш, ще имаш. А къде е старата? Искаш да ти кажа къде е. Пак ли е... Пак ли е открадна? Добре, сега. Не, защото знаеш какво? Хем правиш подарък,
Хем, Добре, къде е да го старата обиждаш, скара? човек. Защото аз старата скара съм... Искаш ли да ти я дам старата скара? Не, аз съм изкрил само капака. Добре. Що не оставиш тук да си правим сандвичи? А гледай какво ще пее. Геле ще фалира. Така е. Или пак аз усещам, че Ванката краде от реквизит. Не, моля ти се. Добре, не само да да влизаш питам. в такива неща. Добре, старата скара съм изкривил капака, прибрал си я вкъщи старата скара, сега вземе две, така и половината леко... Аз се чуда, Слави, помниш, че подаряваше от реквизита неща. И само някакви джойстици беха останали, а златните, Слави, къде са? Самоварите къде са? Там, където са и другите неща. У вас. Историята мълчи. Добре, извинявам се, И Ванка. все пак... Имаше един вибратор, къде липса по едно време? Те го беше изчезнал черния вибратор големия, но като го казахме по телевизията, го върнаха след една седмица. Така е. Въпросът е кой го е ползвал? Да не дава Господ. Дано да жена. Сега, Ванка! само искам да кажа... Иване, Да. къде е вибратора? Да. Добре, Искам само да кажа... Извинявам. Не се бийте сега. Подаръци си правите и се биете. Това Какви ти хора за сте? Коледа и за Нова година. Добре. Да По излезем... Коледа наистина се случват чудеса. А аз си пожелавам някой ден да видим такава щедрост и от директора Евгений Димитров.